Едно. Здравейте ви, Бокс. Аз съм Слипен Край, тук до мен е... Калянчо 9. И без Кръчо 9. И без Кръчо 9-8. Не, без него. Без него. Без него. Добре ли му пъти? И снимаме за Arena Gamers TV играта Edge. Нека започнем. Започваме от Normal Levels. Започваме от първи левел, за да не се сърдите. Ще сме пичове. А, така. Така, няма да гледаме клипче. Добре, той е задължително. Спинил се. Ето, видя ли бе? Той не кръшо 98 кръса са ивала, така че... Кръшо 98! Не, не си кръшо 98, защото като пише си кръса са ивала, така че не си част от екипа. Тук пише си, тук си кръса са ивала, пък тук пише си кръшо 98. Следовато не си част от екипа. Чуваче ли ги тия как са дразнат, пък са... Уж са поточени, представяте ли си? Не, представам си. Аз имам голям имаджин. Какво? Ранг S! Нещо друго да не е. Тренинг. Пес. Ранг пес. Ранг пес. О, вие не можете като... Кой сега е? Сега махне, че няма правим реклама на пес. Pro Evolution Soccer, защото ти даде на утъпа. Да. Фейва. Аз играя FIFA. Аз играя UEFA. Не играеш. Кво играеш? UEFA. Е, кво е тази игра? UEFA, не FIFA, UEFA. Кажи на братче ти, че тая игра бахтяк, там да се умря, бе! Оу, ударих се. Оу, боли, дами господа. Ударих си копълчето, днеска не знам как ще игра тенис, ау! Оф, днеска ли си на пенис, бе? Днеска съм на пенис, ама не говори глупости. Щото тати ще чуи. Щото тати, не, баща ми спи. Все още. Все още, да. Той... Дами и господа, това е Edge Challenge, ниво 2. За тези, които не знаят, Edge е професионална геймърска онлайн игра, която може да се състои от две части. Първата част е, моля, елате и ме целунете. Втората част е, елате и натиснете бутона. Добре, сега да разясним малко за Edge. Edge играта става дума за... Как да го бе? Едно купченце. Едно купче, дет натиска бутони и събира други купчета. И става по-голямо и по-голямо и по-голямо. Да знаете, че Edge е игра за телефон. Тогава ще я пусна компа. Защото игра с... Защото ще изтеглих 50 мегабайта, бейби. О, ранг Ей! Това е. Левел 3. И нека започнем. Така. Левел 3! 3. Уи-уи-уи-уи-уи-уау-уи-ли-уи-ли-буби. Добре, аз няма да съм нито на MTX, нито на BG Mafia, нито на нищо подобно. Сега си минавам Edge. Сега, братчет, ми се прави, че много е хубава играта, Left 4 Dead. Те ти правя ние превъртане. Вика, че ще виж 3. Ей, сами е стане. Добре, дами и господа. Добре, дами и господа, минахме трите нива на Edge. Това беше от мен. Слипен край, Калянчо 99 и ония другия краста вия до него. Точно така. Е, май! Аз се включи и клипа. Аре, довиждане, това беше от нас. И с Богом, моя любов.